Бяха обсъждани три варианта за закупуване на самолети. По предварителни данни, ценовите предложения за придобиването на 8 броя самолети варират от 1 милиард до 1,5 милиарда. Реалната стоеност на разходите за придобиването на самолети ще бъде известна след изпращане на запитване за искане за предложение, request for proposal до съответните държави, получаване на отговор от тях и последващите преговори за подготовката на договора. Коректно цитирахте и предвидената в проекта стойност, свързана с придобиването на два многофункционални модулни патрулни кораба, които да заменят бойните кораби руско производство, които не са оперативно съвместими и не подлежат на модернизация. Коректно цитирахте, че стойността на проекта е 820 милиона. В общата стойност, която ние оценяваме двата проекта, предложени от страна на правителството, свързани с придобиване на нов тип боен самолет и придобиване на многофункционален модулен патрулен кораб за нуждите на военноморските сили, се оценяват за периода до 2022 на 2 милиарда 320 милиона сбора на тези проекти, които коментирах досега.